Здравейте! В това видео ще ви представя обмяната на витамин D3. Всъщност, най-важният въпрос е, витамин ли е витамин D3? Отговорът е, че да, това е витамин, защото може да бъде прият с храната, както останалите витамини, но той може да бъде синтезиран и в нашето тяло деново, за разлика от останалите витамини. Освен това, още една разлика е, че той не е просто витамин, който е кофактор на дадена реакция, а е масно разтворим витамин, който играе роля на стероиден хормон. Витамин D3 е един от 4-те масно разтворими витамина, които са, освен него, А, К и Е, които се резорбират в организма с помощта на хиломикроните. Тоест, ако ти приемаш като хранителна добавка витамин D3, ти не можеш да очакваш, че ще бъде резорбиран, ако не го приемеш с мазна храна. Защото само мазната храна формира хиломикрони. Така че нека това да се има предвид, когато се приемат масно разтворими витамини като хранителни добавки. Коя храна съдържа витамин D3? Рибеното масло, яичния жълтък съдържат витамин D3, но се разчита основно на синтеза деново, като количество на произведен витамин D3 в нашия организъм. Само че, за да стане синтеза деново на витамин D3, е необходима една уникална реакция. И нека да започнем. Откъде започва всичко? Всъщност всичко започва от един прекурсор, който се нарича 7-дехидрохолестерол. Това е едно съединение, което се получава в хода на синтеза на холестерол и е необходимо от черния дроб, където е главното място на получаване, да се насочи към кожата. Там в епидермиса, под влияние на ултравиолетовите лъчи на слънцето, УВБ лъчите, които са с дължина на вълната 290-315 нанометра, се извършва една неензимна фотолиза, която води до разкъсване на връзката между 9 и 10 въглероден атом. Нещо, което нито един ензим не може да извърши в нашето тяло по отношение на това стероидно ядро на холестерола. След като се извърши това разцепване, този пръстен А се обръща, това не е правилната формула, която се получава, но е най-лесната формула за запомняне, т.е. получава се едно обръщане на този пръстен от другата страна и се получава тази проформа, която се нарича холекалциферол. След което тази форма се връща обратно в черния дроб, където с ензима 25-хидроксилаза и участие на магнезий, и участие всъщност на скъсена електрон пренасяща верига с цитохром P450, молекулен кислород и надфосфат H, се извършва хидроксилиране на 25-то място. Получава се 25-хидрокси-D3 или калци-диол или 25-хидрокси-холекалциферол, различни наименования има. Тази форма е всъщност най-често срещаната в кръвта, която се изследва, за да се установи нивото на витамин D3. Разбира се, че той е водонерастворим, така че изисква пренасене с витамин D, свързващ протеин. След което, номер 3, гледаме на дъската, се насочва към бъбриците, където има други хидроксилазни реакции. А с 24 хидроксилаза се получава друга форма, 24-25 дихидрокси D3, слабо активен и благодарение на основният регулаторен ензим, който е 1 алфа хидроксилаза, т.е. хидроксилира се на първа позиция и се получава активната форма на витамин D3, наречен 1,25 дихидрокси D3 или калци-3-ол, защото има хидроксилни групи на три места. Това са трето, това са първо и 25-то място. Всъщност, това е хормона, който действа като стероиден в нашето тяло. От какво зависи тази синтеза деново да бъде качествена, да се извършва адекватно? Ами, от слънчевото огряване. От това зависи първо. Тоест, кое може да попречи това да не се извърши? Има фактори. Първия фактор, това е облеклото, разбира се. Тоест, ние не можем да разчитаме, че през дрехите ще преминат UV лъчите и ще се извърши в нашата кожа този процес.
Второ, това е пигментирането на кожата, т.е. обратно пропорционално е. Колкото по-пигментирана е кожата, толкова по-трудно ще се извърши тази реакция. И други фактори има. Това е затлъстяването. То също потиска този процес. А също така стареенето. С стареенето естествената ендогенна синтеза на D3 също намалява. Това също трябва да се отчита. Също не преминават през стъклата, така че не може да извършим слънцеогряване през прозорците. Това също не става. Всъщност, витамин D3 е като водонерастворим, т.е. като масно-разтворим хормон, има опцията да се съхранява. Тази опция имат всичките масно-разтворими витамини. Така че ние можем да си позволим едно съхранение за известно време. Въпросът е дали наистина успяваме да го синтезираме след качествено слънчево огряване. Един от най-основните фактори в днешно време, разпространен, който потиска образуването на витамин D3, това, разбира се, са слънцезащитните кремове, защото те ще спрат и достъпа на UVB лъчите и по този начин няма да може да се извърши тази синтеза. Така че трябва да има все пак някакво време, в което не ползваме такива кремове, за да може да очакваме, че той ще се образува в нашето тяло. Каква е ролята на витамин D3? Къде се използва той? Той участва главно в калциевата обмяна, калциево-фосфорната обмяна в нашето тяло, но не само. Как участва в калциевата обмяна? Неговата роля е да повиши калция в кръвта. Тоест, той поддържа определеното ниво на калций в кръвта. И необходимо да имаме предвид, че калций в кръвта се поддържа в много тесни граници и е изключително важно да го има. Защото това е един елемент, който участва на много места. Ние като кажем калций, се сещаме за кости, но не само. Всъщност калцият е четвърти фактор в каскадата на кръвосъсирването. Калция участва в мускулното съкръщение. Калция в секреторна клетка, ако се увеличи, води до секреция на гранулите, които са там. И да не забравяме, че калция е вторичен посредник в сигналната трансдукция. Така че наистина широко отнасяне на калция има и затова има много хормони, които се занимават с неговата регулация. Какво прави витамин D3 по отношение на него? Той, за да го повиши в кръвта, има няколко таргетни органа. Първият това са червата. Тоест, в червата витамин D3 активира транскрипцията на гена, който е отговорен за резорбцията на калция в червата. Това са кълбендините, но не само. Има и други белтъци, които транспортират, които резорбират калция през мембраните. А също калциевата атефаза също. Освен това действие на витамин D3 в червата особено е опосредствено от паратироидния хормон. Това е хормон, който синтезира в паращитовидните жлези. В отговор на хипокалциемия, т.е. падне ли калция в кръвта, веднага се активира паратироидния хормон, който активира едно алфа-хидроксилазата и витамин D3 се задейства по отношение на мястото на действие черва. Второ място на действие на витамин D3, това са бъбриците. Там той увеличава обратната резорбция на калций и фосфор. И третото място е естествено склада. Откъде можем да го вземем? От склада. А склада това са костите. Така че там той активира остеоцитната остеолиза и остеокласната резорбция, за да може мънички количества от калций да се доставят за кръвта, за да може да се поддържа това необходимо ниво. Освен в калциевата хомеостаза, витамин D3 участва и в имунитета изключително много, свързан е с много автоимунни заболявания, неговия недостиг, депресивни състояния. Да не забравяме, всъщност ако гледаме тази схема, виждаме, че неговото истинско образуване е в бъбреците, но има и локално образуване на витамин D3 на много места, включително и мозъка даже. Как витамин D3 действа като хормон? Ще обърна, за да видим, че витамин D3 като масно разтворим
т.е. калцитриола, по-точно, това е неговата активна форма, преминава през клетъчната мембрана без проблем, защото тя е двоен фосфолипиден слой, т.е. тя е масно разтворима. Директно в ядрото се свързва с ядрен рецептор, наречен витамин D рецептор, след което необходимо да се получи хетеродимер с помощта на RXR. Това е рецептор Хикс на ретиноевата киселина. Този хетеродимер се разпознава от конкретна област в ДНК, наречена витамин D рецептор, отговарящ елемент, респонс елемент, след което пристига коактиватор и се активира генната експресия, транскрипцията на съответните на гените за съответните белтъци, които се занимават с транспорта на калций. Това е действието му като стероиден хормон. Представих ви витамин D3.